Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Аз съм Кирил Аспарухов, а вие с минути за култура на телевизия Черно море. Понеделник, 1 май. За моето поколение, за много от моите връстници, за нашите родители, дядовци, дори и след мене, поколенията, днешния ден свързваме с една знакова песен, която беше обявена за българската Марсилеза. За този 1 май, ден на труда. Как пеехме в редици на сърца ни да олекне, да живее и живее труда. Този ден, който е обявен от 1886 година в Чикаго и продължава да се празнува по света. Този текст на тази популярна песен, дружна песен днес да акне, автор е Георги Кирков. Но много малко хора знаят, че музиката е написана от Георги Горанов от Кюстендил. Също този Горанов, който направи популярното стихотворение на Каравелов «Хубава си моя горо», и ние го пееме в знакови за нас дати, годишнини и така нататък. Случайно попаднах на едно апокрифно продължение на тази песен, дружна песен, но то се приписа на затворници от Старозагорския затвор и финала на тази дълга поема, дружна песен, завършва така: но ще дойде скоро време свободата да изгрее. Всеки пак човек да стане и свободно да живее. И тогава ще запеят всички в нашата земя, долу бандата червена, да живей, живей труда. Аз съм от хората, които не отричат никакви празници, защото история, защото в нея трябва да се оглеждаме, да взимаме най-доброто като поука, като обица на ухото и да продължаваме напред, да градиме и да надграждаме и да работим истински и стойностно. И точно днес, 1 май, аз си позволих да поканя един труженик на морските стихии. Не само на морските стихии, но и на белия лист. Защото този корабен механик, този варенец, който е завършил машинно-електротехническият институт във Варна, е автор на една невероятно привлекателна и полезна лирична книга. Защо мъжете ставаме поети? Този приятел, виновник да разговаря днес в поетична вълна и на житейска трудова вълна, е Бойко Боев. И от ваше име му казвам: Бойко, здравей! Здравей! Позволявам си така, защото твоята побеляла брада се роде и с моята. И като сверих егинетата ни, се оказа, че сме един и същи набор. Безкрайно се радвам и затова ще питам всичко, което искам. Така, направих едно въведение за 1 май. Какви са твоите спомени от 1 май? Марширувал ли си ти като мене? Пял ли си дружна песен днес да екне? Разбира се. То, като се започне от първи клас... То беше неизбежно. Неизбежно. И училищата, след това идваше 24 май, също с огромни манифестации. Хубавото е, че във Варна времето беше почти винаги слънчево. Да. Хората отиваха с желание да се разходят. Минаваха по главната, по Ленин, и после пред морската градина всичко се пръскаше да пи бира, да се разхожда. Така че в общия смисъл ставаше празник, без да бъде специално 1 май. А как се осмисляше тогава труда според тебе и днес? Много различно. И не искам да обвинявам хората, но поколенията много се промениха. Мога да го говоря спокойно, защото и ти си го видял. Просто хората много се промениха. Промени се целият облик на обществения ни живот. Това е факт, който просто не знам как да го обсъждам. И поколение се сменят. Не искам да бъда критичен към младите, но те са много различни от нас. Много различни. И може би това до някъде ме боли. Ние бяхме по-скоро наивни. Наивни, но работливи, работещи. Наивни, невинно работливи, но работещи. И можещи. Да, това е другото. Това е другото, което сега липсва. Някак си с друго желание се учихме, някак си други мечти имахме да постигнем нещо с труд, а не по другите пътища. И той така си и остана. Смешното е, че продължават да ни търсят. Отдавна пенсионери, аз съм поне лично много отдавна пенсионер. Музата,
половинката ми и тя. Насила я върнаха на работа, мен ме търсят за работа, аз просто физически не мога. Но тя, слава Богу, още може и работи. И още една вметка. Има една популярна народна поговорка, която страшно много обичам. Който не работи, не трябва да ръбе, не трябва да яде. Как я коментираш с днешно време? Това трябва е много силно казано. Но не бива, бих го казал с удоволствие. Който не работи, не бива да яде. Трябва е някакво задължение. Вижте, моите фантазии, защото аз много обичам и фантастика, са, че ще дойде време, когато труда, тежкият труд, наистина ще изчезне. Може да не го доживее, но той се вижда. Ето, селскостопанските машини, най-елементарното е да ги направят автоматични, да няма комбайнери, трактористи. Те ще се обработват огромните парцели и блокове, командвани от един пулт, поне 50 машини може да командва, и ще се вървят, и ще се върват, сеят, събират. Какво ще правят тези хора? Ще когато... пишат стихове. Ето, това е второто, което не успях да кажа. Може би ще пишат стихове. Как ще живеят със социални помощи или просто ми е чудно, не мога да си го представя. Но трябва, защото той ще стане в рамките на, може би, 30 години. И тогава труда ще е по-различен. Или въобще няма да го има, ще има обществено полезен труд, ще има обществени дейности, ще има обществени телевизии, които ще запълват времето, което ще цъфне празно и трябва да се запълва. Добре, и нека да си пее с душата, да живее, живее труда. Но аз показвам корицата на твоята нова книга. Колеги, ако възможно да... Така, за да мога да отворя първото стихотворение, което има много интересна предистория. Всъщност, аз го помня като песен, изпълнена от Мария Нейкова, без да подозирам, че автора на тези неповторими стихове, на тези любовни проблясъци е варница Бойко Бойков, с който след време ще се запозная. Затова в твое присъствие, поете, позволи ми да поднеса това стихотворение на зрителите на Минути за култура. Че ти говори за любов сега, а ти сънувай милувките на нашето море, целувките на влюбеното слънце и шепота на кротките вълни. Аз ще ти говоря за любов. Ще ти говоря за любов сега, а ти тъгувай по нашите изгубени звезди, по вече отлетелите мечти и примирено вехнещи надежди. Аз ще ти говоря за любов. Ще ти говоря за любов сега, а ти пътувай, догонвай стъпките на младостта ни, в русата на разцъфнали поляни, запазили следите от страстта ни. Аз ще ти говоря за любов. Ще ти говоря за любов сега, а ти целувай, макар на сън, понякога, веднъж, макар и вече пресъвтяла ръж, макар и вече побеляваш мъж, аз ще ти говоря за любов. Ще ти говоря за любов сега, а ти не чувай, ще ти говоря, за да спиш до мен, до утре и завинаги така, ще ти говоря за любов, а ти, забравила за времето, обичай ме. Не знам как си ги излял тези стихове, на кораб ли си бил тогава, безлунна нощ ли, безсънна нощ ли, но това са неповторими стихове. И сега с днешна дата можеш ли да ми говориш, да повториш това, ще ти говоря за любов винаги? Това ли е разковничето на твоя живот? Каквото и да си правил, правил си го с любов, правил си го за любовта. И тя, за която го написах, всъщност, няма го посвещението, но тя си знае, че е за нея. Тя все още е до мен. От чина, на който седяхме един до друг. А как е възможно такава любов? Еми... От детските години, от един чин? Не от детските, от френската езикова гимназия. Значи тинейджери вече. Тинейджери вече, способни да се влюбват до ушите. И така стана. А всъщност, след първи курс студенти, вече нямаше накъде и се оженихме и до година, 50 години златна сватба. Това е невероятно. Да. И между другото... Това възраст прописа, Бойко? Колко малък си бил? Още по-малък. Още по-малък? Още по-малък. И като още по-малък, разбира се, вина имаха учители. Те ма... не ме подтикваха. Те ма... изнудиха да пиша първото си стихотворение. Помня го, няма да го рецитирам, защото е
нецензурно, от злоба към един учител, да. Но не го помня, че написах. И тъй като го написах, то попадна като бележка, минавайки между чиновите в ръцете на учителя, той ме схвана за врата, завлече до вкъщи, не беше далече, аз учих геомиля в старото до почтата. Завлече ме до вкъщи, понеже следобедна смяна, звъня, излезе баща ми, тикна му го в ръцете, аз получих два шамара, прибрахме се, това беше първата награда за поезия, която получих, два яки шамара пред учител. Но слава Богу, че след време наградите са били истински, да. И са били за признание, че умееш да пишеш поезия. Да. Добре, а когато се качи на кораба, лесно ли беше за теб или не? О, морето е трудна професия. Няма как. Колко години беше корабен механик? 10. 10 години. И таман ставах шеф и сигурно вече кариерата ми щеше да бъде само в морето. Усъкатих се на един кораб. Оставиха ме в чужбина в болница, тежко наранен гръбнак. Паднах на остров в машината. Лежах 10 дена в болница, възстанови се, бях загубил чувствителност в краката. Можеше и да усъкатея, но размина се. Прибрах се в България, спряха ме от корабите веднага докторите, казаха поне 2 години, няма да видиш плаване. И по тая причина се принудих да се сменям кариерата и оттам тръгнах. Явих се на конкурс, говоря повече от 1-2 езика. Говоря ги така, че пиша стихови на тях. Говоря ги така, че в Париж се същисваха от стиховите, които бях написал на френски. Същото беше и в Москва. Е, на английски чак да се фукам, че пиша свясни стихови, не успявам. И всъщност поетата се оказа твой отдушник. Да. Твоето работно поле. Да. Но ако пишеш само стихови от това да живееш, едва ли? Не, никога не съм го мислил и тази книга даже не съм я мислил, че ще. Но тази книга има много интересна история. Разбрах, че дъщеря ти е в основата. И всичко това, за да излезе тази книга, е била невероятна конспирация зад гърба ти. Да. Сподели за това. Да. Това е много интересно. Книгата е всъщност подарък за рождения ми ден. Така решила. Аз мрънках за лодка. Горе-долу парите са съпоставими. Да. И тя е решила стихови. Решила и издаде ги. Бех леко ушешаван, защото наистина скриха с месеци. Е чела, като ми каза и вярвам, защото знам какво е, че над 700 стиха е чела. За да отдели? За да отдели това. Тези да ги събере в една книга. Да, и излезе, че много е пропуснала, защото не са минали през ръцете и аз си ги казах и тя каза, ще има второ издание, което въобще не има възторба. Ще има други стихове. А финансово тя ли се е справила сама или приятелите ти? Тя. Семейството ми не е край мен. Деца и внуци са в чужбина. Тя от колко години вече? Може би 15. Къде живее? Скита. Не, тя не живее. Тя просто работи в много голяма американска фирма. Казва, че е третата в света. Не казваме марката съзнателно. Да не ги рекламираме, но смени, тръгна от Букурещ, Белград, Москва, пак се върна в Букурещ, Дубай. Щяха да я пращат далече в ЮАР. Бях се побъркал, защото и от всичко това се виждаме по един път в годината, но когато е тук наблизко и сега както е, пак я върнаха в Букурещ от Дубай, се върна. Той е по-близко от София и всъщност се води едва ли не, че си е тука. Двата внука са в Лондон. Внучката между Лондон и Париж, големия вече завърши, работи също в огромна финансова къща. Малкият е по вашата част. Той е нещо с мас-медии, телевизии. Внучката дизайн, някакъв моден дизайн. И всички те проявяват разбиране към твоето патично творчество, към твоето хобби. Меко казано, обичат ме много и се хвалят с мен, аз се хваля с тях, то е така. Радвам съпругата се. Ти примира? Съпругата ми... Продължава ли да бъде твоя муза? Еми, май е така. Нека да чуем едно стихотворение от самия тебе. Знам, че не всички поети могат да читат добре стиховете си, но след като си гост в Минути за култура, нека да прозвучи
оригинала. Еми, щом говорим за труд, ще прочета нещо за морето. Макар че казват, че лириката ми е най-силна, но аз си обичам. И морето пише за него. Моряците от моето море. Морето мое няма бели зайчета. И плажови са разнежени вълни. Играта с него е игра на зарчета, в която често губиш само ти. Моряците, които са се давили, моряците от моето море, прегръдките зловещи не забравили, тях трудно някой ще ги разбере. Взаимно си търпят необяснимите за други те напускащи брега, чудачества с присъщо неделимите традиционно шантави неща. Немолимо ляга отпечатъка обречено с моряшката душа, предчувствието, че животът кратък е, че им остава, не им остава време да грешат. Най-често са така нехайно весели. Все търсят поводи за веселба, ала не знаете какво са смесили в напитката на своята съдба. Морето мое няма бели зайчета и плажови с разнежени вълни. Играта с него е игра на зарчета и често губещия винаги си ти. Знам, че почти няма варенско семейство да не е белязано от морето. Да няма поне един морски труженик. Когато се появих за първи път във Варен преди 50 години, това не ми беше ясно. И когато пишех разни стихове за морето, казваха, това ги писал един екскурзиант, който е дошъл, топнал си дупето в Варенския залив и е прописал. А е доказано, че истинската стойност на поезия е белязана от морето и то от хора, които са натица с морето. Ти успя ли да станеш натица с морето? Еми, като че ли да. Аз съм в младостта си, като тинейджър, 3 години поред шампион на България, извинявам се, на Варна, в плуване. По плуване? Да. Бях в проекта Олимпийския отбор Долин, но не пратиха нея година олимпийци. Бях покрил нормите, настройваха, ама имах личен треньор. И плувайки, аз всъщност тези години не излизах от водата. Ако не от басейна, от морето. Не се ли страхуваш от дълбочините? Не. От мъртвото вълнение? Не. От липсата на бряг, когато си много навътре? Имахме случай, когато спасявахме далече в океана, на 3 дни път от брега, на японски кораб, тежка перфорирана язва, пуснаха СОС, бяхме на часове път и капитана реши да отидем да се помогнем. Имахме лекар на борда. Стигнахме до кораба, спряхме ни, трябваше някой да закара лекара с нашата лодка, пуснахме я и аз като трети механик тогава се водя лодководач на такива лодки, на спасителната лодка. И когато се отдалечихме от кораба, който не чувства големите океански вълни и лодката изчезна между две вълни, като между две планини и не се вижда ни кораб, ни нищо, е тогава като че малко се оплаших. Тогава усещаш колко си нищо в тая безбрежност. Тази морска стихия, където да. Е синьо навсякъде. Да, а кораба до някъде дава някаква сигурност, като в къща си. Ако не те замотай, Черно море е най-тежкото, когато се разбори. Нека да прочетеш още на морско стихотворение. Морско. Може ли нещо за поезията? Може, разбира се. Много ми се искаше да говорим за поезията. Трудно се пише за нея, между другото. Много исках. Поезията. Те идват някъде, от никъде, където на колене пред девствения лист очаквам разпляното им ято да ме направи по-добър и чист. Те идват някъде, от никъде, от мрака, от хаоса, от космоса, от Бога. Аз винаги молитвено ги чакам и тръпна в неизвестност и тревога. Понякога дори и сам не зная, не драснал още даже бегал штрих, какъв ненарисуван, неизваян ще бъде нероденият ми стих. Край мен невинно, тиха, босонога, под розов пух,
разнежена, добра, пристъпва върху нестинарски огън, разбудена от утрото зора. Дали поезията е изкуство, безкрайно дълго ще откривам сам, но думите с магията на чувство, как искам, като хляб да ви раздам. Плюсът на поезията е, че много неща могат да се карат в един куплет, а не в 100 страници проза. И когато бъдеш разбран, ти не случайно си го написал и си позволил това откровение на белия лис. Винаги ли пишеш откровенно и с болка? Поне се мъча. Поне се мъчиш. Да кажа, че... Не, поезията няма категоричност. Поезията е като платно, върху което трябва багрите да са съчетани, но ти да откриваш какво е. А не се ли страхуваш, че може да се удавиш? Нека да се удавя в поезията. Да, в морето от думи, в морето от чувства. Не се страхувам, даже се надявам. Даре се надявам, даже да се удавиш. Надявам, да. Така, нещо, което непирено държимо в тебе, искаш да споделиш пред зрителите, сега е момента, защото след тебе чете още едно стихотворение за финал. За добре, да ти изненадам. Ще им кажа най-голямата си мечта. Когато тази книга се появи, изведнъж се размечтах хора да я прочитат. Тази книга няма цена. Тя се раздава. Да. В момента усилено ми говорят и издателството, и заинтересовани хора да бъде издадена с цена и за пари. Да. Не знам. Страхувам да, се. Голям. Наистина се страхувам да не се разочаровам не за друго, а да стои да залежава някъде. Да. Мен никой почти не ме знае. Но ми е страшно хубаво, започнаха да ми се обаждат непознати хора, мъжете да ме хвалят, жените да казват, че плачат, като ги четат. Аз не съм ги писал да плачат. Но това, че казват, че плачат, ме прави направо... Значи не напразно са написани. И мечтата ми е да има хора, които да ги прочитат и които да намерят, което да им хареса нещо тук. Нещо, няма не всички. Начин. А след като прочитай това стихотворение, ще имаш още повече поклонници, убеден съм. Чуйте, уважаеми телевизионни зрители, на финал още едно стихотворение от Бойко Боев. Луна за двама. Погалят ли ме лунните лъчи и нещо става с мен? Защо не зная? Сърцето ми притихнало мълчи, ала душата не престава да мечтае. Окъпано от лунна светлина, до мене голо, тялото ти свети и ми нашепва истина една. Защо мъжете ставаме поети? Не зная тази лунна, луднала луна, защо се буди страсти и желания, приливащо теменужина и ухания, до мен си ти, любимата жена. И се разтвариш като цвете, страстно, когато в тебе, като пламък, ще угасвам. Аз не искам да угасваш, а да плъмтиш още и още. И в тази богата поетична нива да посява своите семена, да се появяват и следващите поетични откровения. Без значение дали дъщеря ти от разстояние ще ги събира, за да издава книга и ще правиш ти своите прозрения. С поезията напред и с труда. И с труда. Що тя е и труд. Знам. Затова си позволих точно на първи май да разговарям с тебе. Благодаря ти, че ще отправя още веднъж. И до следващата премиера на книга. Всеки, който я поиска, може да я намери и да я има. Да. Уважаеми телевизионни зрители, позволих си днес, 1 май, понеделник, да разговарям с Бойко Боев, автор на поетичния сборник «Защо мъжете ставаме поети?» Пусто време не стигна, но да живей, живей труда. От екипа на телевизия Черно море, който работи днес за предаването Минути за култура. Благодаря ви, че бяхме заедно и всичко добро!